Майко, това мъка. Първото каране не започва добре. Бах, че излагането! А? Надолу? Ау! Оп! Яба! Низ. Бах, ти стреса, брат, това направо. Шичи ми бъде. Така се зачукахме, че не е си. Това тук ще опробваме ли това да? Ама аз карам нагоре. Давай ти напред! Оу! Тук ме по-бързи напред. Давай, бърз! Ела, Мирко! Мирко, много професионално ме изпревари там. Направо на един крак въздуха. Браво е. Как са си? Не са педал. Това е всеки път, като чуч има, съм зад него, брат. Обясни ми, кой е това? Пусть ме приятели, чуй че съм зад него и помпи тази газ и това е, брат. Добре, бро, че зад мен, ти си завделито, бе. Да. Момчета, хай. Да откриваме сезона горе-долу вече. Дайте много. Ай, момчета! Да го е беше!